Социализма е едно недоносче. Липсва ни демокрация! Липсва ни свобода! Здравейте! Аз съм Добрена от Софийска платформа. Заедно с колегите от фондацията близо 10 години се занимаваме с гражданско образование и история на близкото минало. Днес, заедно с вас, ще минем по стъпките на една революция. Ще посетим някои от най-емблематичните места в София, свързани с комунистическия режим в България. Първата спирка в нашата обиколка е Съюзът на писателите, намиращ се на улица Ангел Кънчев, номер 5. Днес той вече не се намира тук, но по времето на комунизма той е средище на интелектуалния живот в страната. Тогава в България няма свободен печат и всеки, който иска да публикува, задължително трябва да бъде негов член. Властта обгрижва добре писателите, но само тези, които са й удобни. Самият Тодор Живков често търси тяхната компания. За сметка на това, всеки, който не служи на пропагандата, попада в доста неизгодна ситуация. Такава личност е сатирикът Радой Ралин. Той е автор на редица стихове, усмиващи режима. Не ме е страх от министъра на културата, а от културата на министъра. Или директно насоченото към Съюза. Бяла спретната каштурка, Ангел Кънчев 5, тук всяка мижитурка пише се поет. Популярен писател от това време е Георги Марков. И повярвайте ми, неговата история е наистина интересна. Здрасти, Митко! Здравей, Добрена, много ми е приятно. Приятно ми е и на мен. Ти от години изследваш живота на Георги Марков. Защо именно той става толкова известен и до ден днешен говорим за него? Да, Георги Марков е централна фигура в българския културен и политически живот по времето на социализма. Повечето хора знаят за него единствено заради така наречения български чадър. Убийството му в Лондон от режима, заради неговите критики към режима през 1978 година. Но това е само края на историята. Всъщност, неговият живот е изключително интересен и пълен с повратности. Още докато е в България, той става един от най-известните български писатели през 60-те години. Публикува романи, негови пиеси се играят в софийски и провинциални театри навсякъде. Със сценарист на сериала "На всеки километър" и се познава с целия български елит по това време, политически и културен, включително и с Тодор Живков, който го кани на излети, както кани и други писатели, с цел да приобщи интелигенцията към средите на режима. Но с течение на времето Георги Марков разбира, че всъщност ситуацията в България е изключително тежка за него, защото той трябва да прави компромиси с творчеството си. Съществува атмосфера на автоцензура. Намира българската среда за изолирана и провинциална и по някакъв начин иска да пробие на по-голяма сцена. И това е една от причините всъщност той да избяга от България, да напусне България. Както той казва, чувство на непоносимост. Той работи за BBC, Радио Свободна Европа, с сътрудничи на Deutsche Welle също. Да, точно така. Всъщност, когато той заминава за Лондон, няма никакви пари. От цялата слава, която е имал, изчезва, защото е неизвестен в чужбина. Научава английски там и постепенно започва от нулата. Започва да работи за радио BBC, както спомена, за Deutsche Welle, за Свободна Европа, като най-известното му творчество всъщност са задочните репортажи за България, които той пише за Радио Свободна Европа и се излъчват в България всяка седмица в продължение на 3 години. Стават изключително популярни, защото Марков прави една панорамна картина на живота в България по това време, така както той го е видял отвътре. И всъщност това се оказва и основната причина той да стане заплаха за режима. Защото те виждат в него една опасност той да създаде дисидентски движения в България. И в крайна сметка това се оказва причината режима да реши да
да го премахне, като изпраща убиец в Лондон, който изстрелва отровна съчма, пълна с отровата рицин. Ние стигнахме до бившия партиен дом, сградата на Българската комунистическа партия. Тя днес изглежда много по-различно от времето, за което си говорим. Лично не си спомням, но знам, че е имало на върха една огромна рубина на петолъчка. Да, имаше такава петолъчка и аз като дете всъщност си я спомням много добре. Тези сгради са построени в началото на комунистическия режим, когато всъщност тук на това място е била една от най-красивите части на столицата. Частично разрушена по време на бомбардировките 1943-1944 година, но режимът решава да построи тези монументални сгради в сталинистки барок, за да може да всее страх, респект, да може да покаже колко е силен този режим и непоплатим, и да може да покаже колко е малък човек, седейки тук. Срещу нас е била статуята на Ленин по това време, като всъщност това е интересното на Марков, че той всъщност показва за тази монументалност, за това, което виждаме, че това е всъщност една фасада. Че тази фасада е куха и зад нея се крият много по-ужасни неща. Крие се различни видове мъчения, крият се потисничество и така нататък. И затова и всъщност, когато пада режима, 1989 година, на следващата година звездата, символа на комунистическия режим е свалена, а самия партиен дом е частично пожарен. За мен е шокиращо, че само на метри от партийния дом, в задния двор на властта, са се намирали така наречените душегубки, където са се хвърляли политически неудобните. Да, точно така. Ние сме съвсем наблизо до партийния дом. В момента се намираме на улица Малко Търново, на върха на която е било Софийско управление на държавна сигурност. Държавна сигурност по това време е основният репресивен апарат на държавата, така наречената тайна полиция. Чрез нея са се следяли всякакви хора, които са неудобни за властта, които са правили определени политически изказвания или, примерно като мен, са носили брада и само заради това понякога човек е можел да бъде арестуван и да бъде хвърлен в килиите, които са в подземието на държавна сигурност, където, в зависимост вече от провиненията, някои от тях са били изпращани директно в лагери като Белене, като Ловеч, откъдето не са се и завръщали живи голяма част от тях. Така че всъщност това е наистина една доста така смързяваща кръвта улица. Но този тип репресивност физическа е бил само един от начините, с които властта си е служила. В един малко по-късен период, особено с хора, които са от така да речат интелигенция, властта е опитвала да ги корумпира с пари, с привилегии, с паспорти за чужбина и така нататък. И по този начин е опитвала да премахне някакъв тип несъгласие. Разбира се, за хората като Георги Марков, които съвсем открито се обявяват против властта, наказанието е било много страшно и понякога смърт. Звучи ужасно. Ужасно, наистина. Мавзолеят вече го няма, но неговата история е много интересна. Здравей, Методи! Здравей! На мен ми се струва много така екзотично, че тук в центъра на европейска столица е имало мумия, която не идва от древен Египет. Ами на тебе и на нашите съвременници това може да се струва екзотично, но тук наистина имаше една сграда, в която имаше едно тяло на човек, което беше запазено в
период на 40 и няколко години. За онова време това не е нещо, което е ненормално и за този режим още повече. Чрез тази мумия режима имаше две цели. Едната му цел беше да създаде своя окултна система и в крайна сметка хората, новите комунисти, да преминават пред тази окултна система и през символа на тази окултна система, именно мумията на Георги Димитров. Заедно с това, мумията на Георги Димитров и мавзолея бяха знаково място за партийните велможи, т.е. за хората, които контролират политическия и обществения живот. Тук идваха гости от чужбина, канеха се на това място и в крайна сметка това място беше като сърцето на партията и сърцето на София. Хилядите трудещи се, които с такава неутешима скръб изпратиха свой учител, вожд и другар, днес отново в безкрайни редици са изправени пред неговия вечен дом. Другари от Димитров, никога пред теб няма да спре всенародното поклонение. Никога твоят светъл образ няма да ни напусне. Ние живеем и се трудим укрилени, верни на клетвата, която дадохме пред теб. Да, знам, че мавзолея се превръща в нещо като център на пропагандата. Родителите ми са ми разказвали как са ги водили от училище на поклонение пред тялото на Димитров и задължително е участвал в манифестациите. Да, аз все пак не стигнах до манифестациите, но също имам детски спомен, в който са ме водили тук на мавзолея, чакахме в един пек, за да можем да вляза. И всичко това, разбира се, е свързано с, както казахме, с тази окултност. И не случайно, когато режима приключи своя път, след 1989 година, едно от първите събития, които се организираха тук от отец Христофор Събев, беше бдение със свещи, което трябваше да покаже, че онова време на окултното си е отишло и се е върнало онова другото време на вярата в нещо, което е духовно, а не материално. Заедно с това се случваха и други събития, които имаха за цел да разрушат този мавзолей, пак казвам, и материално, и духовно. Тук имаше един страхотен рок-концерт, на който спомням, че беше направен един макет и на края на концерта макета на мавзолея беше взривен. Докато през 1999 година, в крайна сметка, и самия мавзолей беше взривен, като това се случи по доста куриозен начин. Той на 3 пъти беше взривяван, за да може да падне. Така че това е фактическия край на мавзолея. А пък сега предлагам да отидем на едно друго място, което е също така значимо, и то е значимо не за ритуалността, а по-скоро за протестите срещу режима. Намираме се в градинката Кристал, където редовно се събират много хора, но според мен голяма част от нашето поколение не осъзнава за значението на това място за свободата, която имаме днес. Да, със сигурност е така. Докато преди 30 години това беше място символ на свободата, в един режим, който вече се усещаше сред всички, че се разпада. Тук се събираха артисти, хипари, които си дрънкаха на китари, и самото място беше един такъв дъх на свобода, имаше в него. Не случайно именно тук и Екогласност, една организация създадена като алтернатива на произвола, който се случваше в екологията в рамките на 80-те години, като дадем за най-голям пример Чернобил и след това, което се случваше в Русе, обгазяването на хората и техния протест срещу случващото се.
хората, екогласност възникнала така, намери някакси подслон именно на това място. И точно тук се организира една подписка на 26 октомври, която подписка имаше за цел да спре поредния безумен проект на комунистическата държава. Реакцията на държавата беше странна от гледна точка на това, което ние разбираме за една тоталитарна държава, защото появиха се естествено милиционери, хората, които бяха организирали подписката, бяха насилствено натикани в един полицейски бус, но след това бяха закарани на Южния парк, така да се каже, там да си продължат протеста. И хората, организирали този протест, им стана много ясно за какво става въпрос. И си казаха, добре, сега бяхме толкова, следващия път ще съберем повече. И по този начин, реагирайки на това състояние на режима, те организират на 3 ноември едно събиране на едно друго място, което ще се превърне с още по-голяма значимост за свободата. Значи тук са първите стъпки на революцията. Да видим на къде продължава тя. Хайде! Сега, както ти обещах, се намираме на другото знаково място за българската свобода, което е свързано по един особен начин и с събитията на Кристал. Това е храм-паметника Свети Александър Невски, едно наистина важно място, което е използвано от същите тези хора, които организират събитията на Кристал, след като разбират, че могат да натиснат още властта, те се събират в много по-голямо множество и идват на площада, за да извикат едно нещо, и това е демокрация. И този възглас отеква в София, което неминуемо води със себе си и до едно по-бързо задвижване на гражданските енергии. И именно в този контекст на 18 ноември се организира и първия голям опозиционен митинг, който събира различни хора, различни организации, и вече мотото не е битка с конкретен проблем, какъвто е екологията, а вече мотото е, че хората си искат обратно държавата. И именно това разнообразие от хора, които присъстват на този митинг, го превръща в толкова знаков. Оттам тръгва модерната българска демокрация. Няколко неща са важни за самия митинг на 18 ноември. Първото е чисто визуално. Анжел Вагенщайн описва в своите спомени, че той е искал да види българската опозиция в подножието на храма. И от тук се вижда много добре точно как този поглед към това място. Второто нещо, което е много важно, е свързано с посланията, давани от хора, като Радой Ралин, за който по-рано се говореше, като Блага Димитрова, знакови лица, като Петър Слабаков, актьор с огромна значимост в това време. Някакси тези хора придават легитимност на този митинг и формират борбата за свобода. Те ще се разделят в различни лагери, ще попаднат след 1989 година, но това, което ще ги обединява, е, че са дали този повик за свобода. И другото, което е много важно, е, че всичко не свършва на 18 ноември. И този площад се превърна в символ на българската борба за демокрация и за свобода и за човешки права, която е постоянна. И когато се връщаме тук, когато сме част от преживяването на тази свобода, трябва да знаем, че тя е започнала тук, в този храм. И това е храма на българската свобода.
сега научихме много за падането на режима в страната. Но как всъщност се установява той? Отговора с преврат. На 9 септември 1944 комунистите, не без помощта на Съветския съюз, вземат властта в страната. 8 септември 1944 година Червената армия премина Дунава и настъпи в България. Десет години по-късно, в знак на признателност към Съветския съюз и армията, се издига този гигантски паметник. За разлика от мавзолея, днес той все още е тук, както и много други. И за него ще си поговорим с третия ни гост, Красимира. Здрасти, Краси! Здрасти! Защо именно този паметник е толкова интересен по принцип? За мен лично този паметник е доста интересен, тъй като през годините се е превърнал в една арена за дискусии, за разговор, чрез различни артистични намеси и акции. По принцип лично е интересен, тъй като аз съм артист, който се занимава с история, с миналото на България, миналото на комунизма конкретно. И съответно тези акции не просто се случват върху комунистически монумент, но и също така адресират това минало, което всъщност се оказва, че отсъства не просто от официалния наратив, но също така отсъства и от галериите, музеите, отсъства и от съвременното изкуство. Например, тук са се случвали доста интересни акции през последните 10 години. Всъщност след падането на режима започват да се появяват графити, започват да се появяват различни субкултури, като например скейтъри, различни хора, които слушат алтернативна музика, които се събират тук. Също така, по-късно, вече говорим за 2011, тук се прави една много интересна акция от Destructive Creation, които са един колектив от млади хора, които работят заедно предимно в публичната среда. Те решават да пребоядисат паметника в така известни герои от поп-културата на Запада, също така свързани с филми и с комикси, като тези съветски герои, които виждаме, за една нощ осъмват и се превръщат в едни западни съвременни герои. Някои от тях са, например, Жокера или Жената чудо или пък клоунът на Макдоналдс. Тази акция продължава само за няколко дни и после е изчистена. По-късно се появяват и други такива акции, които отново адресират миналото. Интересното е, че тук наблюдаваме този диалог, който не просто се случва в съвремието, но по някакъв начин адресира и едва не това общество на миналото, тъй като адресира събития и процеси, които все още не са осмислени, все още няма разговор за тях. Когато диалога липсва в обществото, в историята, когато той липсва в изкуството, той почва да се появява по улиците. Той почва да се появява под формата на графитите. Ако дори си помислим за графитите през 90-те, тези графити са един огромен символ на свобода, на това да имаш право на мнение, на свобода на словото. И съответно и тук, нали, как споменах, тази акция на Destructive Creation, всъщност тя се казва в крак с времето, като адресира, нали, това, че по някакъв начин трябва да достигнем времето, в което сме стигнали. Като този паметник едва ли не задава, нали, този въпрос, в кое точно време живеем все още, тъй като паметникът си остава непокътнат и в същия вид, нали, подобен, който е бил и през годините на комунизма, когато тук се оставят цветя на всеки 9 септември. Такъв вид паметници са типични за социалистически реализъм, който е вид течение в изкуството и съответно те присъстват изцяло във всички съветски държави и сателитни републики, като част от големите градове. Чудесно! Много, много ти благодаря. Това е всичко много любопитно и се радвам, че се видяхме. Ние продължаваме към мястото в столицата, което става сцена на най-големия политически митинг в най-новата история на България. Обиколката ни отива към своя край, но тук историята става най-интересна.
Между двата протеста на 3 и 18 ноември, за които говорихме с Методи, се случва друго ключово събитие. В опит да потуши страстите и да задържи властта, БКП сваля дългогодишния лидер на партията и държавата Тодор Живков. На негово място е поставен Петър Младенов. Тези действия не успокояват натрупалото се напрежение, даже напротив, засилват гражданския натиск. Кулминацията на протестите идва на 7 юни 1990. Точно тук, на най-натовареното кръстовище в столицата, Орлов мост. Стотици хиляди граждани се събират мирно да изразят своята позиция. Множеството се разпростира по протежението на Цариградско шосе. Събитието е последвано от провеждането на първите свободни избори след падането на комунизма. Печели БСП, наследникът на Българската комунистическа партия. Възникват съмнения за изборни измами. Появява се и спорен запис на президента Петър Младенов, в който той изрича: С този екстремизъм вие тласкате България в пропастта! Разберете отговорността си! Което е пряко потикване към потушаване на вълненията с военна сила. Реакциите са бурни. Барикадират се булеварди. В центъра на София се създава протестен палатков лагер, известен като Градът на истината. А на 6 юли се стига до оставката на Младенов. Неговото място заема първия демократично избран президент на България Жельо Желев. След всички тези събития на страната и предстоят още много тежки години. Преходът едва започва, а следващото десетилетие е белязано от нестабилност, протести, хиперинфлация, беззаконие, бедност. Но това е темата на друг разказ, а нашия днес приключва тук на мемориала на жертвите на комунистическия режим в България. На стената до мен са изписани имената на 7526 души, които са загубили живота си в резултат от насилието на режима. На 1 февруари 1945 г. е екзекутиран бивши управляващ елит на страната. Регенти, министри, депутати, полковници. Всяка година на тази дата тук се отбелязва Денят на почит и признателност към жертвите на комунистическия режим. Тази история и изобщо историята на режима е страховита, но тя е много повече от това. Тя ни дава ценни уроци за настоящето и бъдещето. Показва ни как се създава истина, показва ни тоталния контрол и всички последици, които той може да има. Но още повече ни показва цената на свободата и колко крехка може да бъде тя. Учи ни на това каква сила могат да имат нашите привидно лични ежедневни действия и решения.